Ислямска държава нападна град Раджим Ал-Салиби в североизточна Сирия, където има бежански лагер. При атаката са загинали 46 души, в това число и 15 кюрдски бойци от сирийските демократични сили. Останалите жертви са цивилни, най-вече жени и деца. Още десетки са ранени. Представителят на кюрдско-арабския алианс Ридор Халил съобщи, че при нападението са участвали камикадзета, които са се взривили пред преден пост на кюрдската групировка. След това терористите са влезли в лагера, където са избили няколко десетки цивилни. Те са успели да вземат заложници и да се скрият от мястото на нападението. Кюрдските отряди са тръгнали да ги преследват. Междувременно днес в Астана започва четвърти кръг мирни преговори за Сирия. Делегациите ще прекарат деня в технически консултации, а на 4 май ще има пленарно заседание. В столицата на Казахстан са представени сирийското правителство, опозицията, в това число множество въоръжени групировки от нея и страните гаранти на примирието в Сирия, Русия, Иран и Турция. Специалният пратеник на ООН за арабската държава Стафан де Мистура участва в разговорите като наблюдател.